Здравейте, започва специалната ни поредица 7 със 7, в която ви срещаме с 7 представители на 7-те политически партии в 47-я парламент. Приятно ми е да кажа здравейте, добре дошли на Костадин Костадинов, лидер на партия Възраждане. Здравейте, добре заварили. И първият въпрос е: с какво беше белязана 2021 година в политически план за вас? Подозирам, че това е твърда възможност да бъде влизането на партията ви в 47-я парламент, но пък може да ме изненадате с нещо друго. Ние сме си поставили такава цел още преди години, когато създадохме Възраждане през 2014 година, но основното, с което смятам, че 21-а година беляза нашата история, е факта, че ние водихме не борба за влизане в парламента, ние водихме борба за оцеляване на националната кауза, защото тя не беше представена в парламента и всъщност идеята Възраждане да присъства вътре беше свързана най-вече с това хората, които искат да има една независима политическа организация, която не е контролирана от чужди сили, посолства, олигарси и така нататък, да има възможността да защитава българския национален интерес вътре. Така че ние водихме борба за България, която до този момент смятам, че успяхме да проведем сравнително успешно, но тя все още не е завършила. Защо обаче сега влязохте за първи път в Народното събрание? От кога казахте, че е създадена партия? 14-та година. 2014-та. Това са 6-7 години. 7 години. 15-та година получихме регистрация, 17-та година бяха първите парламентарни избори след регистрацията ни, на които можеше да участваме. Защо 7 години ви бяха необходими за да влезете? Ами защото първите парламентарни избори бяха 2015 година, тогава 2017 година, две години след регистрацията на Възраждане, тогава ние получихме 1,1% и съответно близо 40 000 гласа. Следващите парламентарни избори бяха тази година на 4 април, там получихме 2,5%. Следващите избори бяха на 11 юли, там получихме 3% и сега на последните парламентарни избори, които бяха на 14 ноември, получихме 4,8%. Как отговаряте на онези хора, анализатори, ако щете, които казват, че на гърба на COVID-кризата сте влезли в парламент с един вид пропаганда? Разсмиват ме, защото тези хора не ни познават. Даже аз съм говорил с такива, които всъщност те първо започват да се запознават с нас. Те не знаят, че във Възраждане има и други хора, освен мен. Доколкото над нас имаше много тежък медиен похлупак, който сега вече, разбира се, се причупи напълно, но на времето, само до преди няколко месеца, беше изключително трудно да се види друга физиономия, освен, да кажем, фигурата на председателя в мое лице. И това създаваше една много голяма енигма около Възраждане. Ние работим упорито в продължение на години. Не сме спирали да правим срещи с хора, провеждали сме акции не само в България, извън България. Ние сме единствената организация в българската политика в момента, която разполага със свои структури, може да се каже в, дай да не кажа почти всяка една точка на земното кълбо, но със сигурност във всяка една голяма българска емигрантска общност, както и в старите ни български земи около нас на Балканския полуостров. Така че Възраждане работи бавно и неотклонно, упорито в продължение на години. Това, че този труд не беше забелязван и върху нас нямаше медийно внимание, не означава, че някак се и така изведнъж, благодарение на, да кажем, COVID-кризата. Че, извинявайте, ние миналата година на 14 май бяхме първата политическа сила в Европа въобще, която направи национален протест срещу ограничителните мерки. Тоест, за нас това не е нещо ново, ние тази позиция устояваме вече втора година. Въпросът е, употребихте ли за политически цели здравната криза? Не, не защото... Първо пак казвам, ние това нещо го отстояваме като позиция още от миналата година. И второто нещо, което е много по-важното, ако някой друг смяташе, че това може да му позволи да влезе в парламента или да, как да кажа, да му повиши процентите, защо не го направиха? Нима, ние трябва да сме единствените, които да защитават нормалността и здравия разум. Аз бих се радвал, ако всяка една друга политическа сила, българската политика, мисли като нас в това отношение. Повярвайте ми, бих бил изключително щастлив, ако видя в парламента разбирателство по темата, че не трябва да има зелени сертификати, че не трябва да има ограничения, че вакцинацията трябва да е само доброволна, че от нея не трябва да проистичат нито права, нито пък задължения. Само че, за съжаление, сме само ние. И как може тогава някой да каже, че видите ли, ние сме го използвали? Ако е така, защо другите не го правят? Вие споменахте зеления сертификат. Най-вероятно той ще влезе отново за обсъждане в пленарната зала следващата година. Оставате ли твърд на позицията си за това, че ако мнозинството подкрепи зеления сертификат, вие влизате вътре в парламента със своите избиратели над 120 000? И не само с нашите избиратели. Аз съм сигурен, че ако тези, които в момента прокарват политиката на служебния кабинет, която всъщност беше започната от правителството на Радев, ако питат своите собствени избиратели, смятам, че ще бъдат много изненадани от отговора, който ще получат. Защото повече от 80% от хората, дори тези, които са вакцинирани, не одобряват ограничителните мерки. Защото тези, които са вакцинирани, децата им не са.
Но сега в момента започва да се говори за вакцинация на деца. И започва както по начин на миналата година, първо лека по лека, с малко така да започнем да говорим по темата, показват ни по медиите, деца вакцинирани така. Не знам дали след половин година, примерно, след още по-малко време, няма да започне да се говори за това, че ако децата не са вакцинирани, няма да ги пускат в училище, в детска градина, защото, както каза един специалист, те били заразни. Бога ми, как е възможно да кажеш подобно нещо за нашите собствени деца? Така че дори вакцинираните хора имат своите притеснения. Защото една голяма част от вакцинираните хора в България, за съжаление, са вакцинирани по принуда. Те са вакцинирани, за да могат да ходят на работа, за да могат да осъществяват социалните си контакти, дори ако щете. На фона на това, което казвате, сега няма как да премълча, само ще го отбележа. Излизат данни, абсолютно доказано, че страничните ефекти са един много минимален процент, че вакцината наистина е единственото оръжие за борба с тази пандемия, което може да намали смъртността и така нататък. Ами ако това може да го минимизираме, би било много данните добре. Показват първо, че не са чак толкова. Аз гледах данните, които има официалната статистика на Европейската агенция по лекарствата, така наречената ЕМА. Там са над 1 милион случаите в цяла Европа. Сега верно е, че в Европа вакцинираните са стотици милиони. В този случай този 1 милион или малко над 1 милион е примерно да кажем под 1%. Но нека да не забравяме, че и смъртността от COVID-19 като цяло е 0,3%, нали? Като говорим за числа. В един случай 0,3% е огромен процент. Ми над 30 смъртност... 000 души сме загубили в България. Само да се поставя двете числа. Няма да успоря вашите числа. Нека да изслушате моята логика. При 0,3% смъртност, това е огромен проблем. Ние трябва да се браним, трябва да се пазим и така нататък. При 1 милион странични, нежелани ефекти, случаи, включително и смъртни случаи има, това изведнъж се оказва, като приемем примерно, че процента на, да кажем, нежеланите странични ефекти, уврежданията и смъртни случаи, причинени от ваксините, горе-долу се равнява на този, който е на смъртни случаи от самия COVID-19, пак около 0,3%. В единия случай това е голяма смъртност, в другия случай е много малък процент. Има противоречие. Точно поради тази причина, пак ще повторя, ние настояваме за максимално доброволно вакциниране. Никой не пречи да се провежда кампания. Аз няма да съм човека, който ще спре правото на информиран избор. Няма да съм този, който ще каже, не се вакцинирай. Разбрахме ви тезите, да. Но не искам и никой на мен да ми казва и не искам някой да ме принуждава. И най-важното нещо, което е, не искам да се налага едва ли не данък, за да може някои хора да ходят на работа. Винаги давам пример с моето семейство. Майка ми всяка седмица плаща по 14 лева, за да ходи на работа. Всяка седмица. Ама тя плаща по 7 лева на тест, на някои места се плаща по 15. Така че представете си един човек с заплата от порядъка на 800-900 лева, 10-15% от заплатата му отиват, за да може да се плаща за ходене на работа. И това нещо, между другото, е проблем за работодателите. Тези ограничителни мерки, обаче, в крайна сметка, да не забравяме, че се налагат с идеята да опазим един друг себе си, за да не се разболеем. Така че от друга гледна когато точка, някой... ако гледам и Западна Европа, там също действат такива мерки. Да, и виждаме, значи, много интересно. В Западна Европа над 80-90% даже процента от хората, да, и в Русия, да. И в Западна Европа и в Русия вече повече от 80% от населението са вакцинирани. Същевременно виждаме, че там има едва ли не експлозия на нови случаи, което противоречи на логиката, медицинската логика. Там не е натоварена. Болниците не са пълни. Интензивните отделения не са пълни с хора, които умират. Ами, което е много странно, защото миналата година ни обясняваха, как всъщност там здравните системи са претоварени, хората умират при същия процент на заболели, сега не. Всъщност, аз започвам да се задавам въпроса, кой точно и как точно брои смъртността? И можем ли да вярваме на тази статистика, защото аз вече и в семейството си, но не искам да давам лични примери, мога да кажа, че съм запознат с, да не казвам стотици, но десетки случаи, в които хора са починали. Да, не вярвате на статистиката. Не само, че не вярвам, пак ви казвам, имам информация за случаи, в които хора са починали от едно, а са писани от COVID-19, защото влизайки те им правят тестове, примерно да кажем, човек е много тежко болен, терминална фаза рак. Правят му тест, оказа се положителен за COVID-19. Но има и много други, които са починали от COVID-19. Има безспорно, никой не го оспорва. И тук вече въпросът е в баланса. И точно поради тази причина ние днес предложихме една комисия, която да се направи за изясняване на всички тези факти и обстоятелства. Не да спорим ние с вас в студията, защото не е мястото тук безспорно. Вие имате теза, аз имам теза, но няма смисъл тук да се убеждаваме един други. Предложихме една парламентарна комисия, която да изясни абсолютно всички въпроси. Да е на паритетен принцип. И да има... получихте ли подкрепа? Какви са нагласите? По-скоро не. Изтече времето, между другото. Еми, не знам, питайте хората от управляващото мнозинство. В тази комисия няма идеология, в нея няма политика. Тя просто задава въпроси, такива каквито задавате вие, такива каквито задавам и аз. Ние искаме да сме максимално безпристрастни. Защото не бива да позволяваме на слухове, не бива да позволяваме на теория на конспирацията и в едната и в другата посока да вземат връх над здравия разум.
Добре го казахте. Дано наистина да се случи. Дано, само че не знам дали ще приемат. И да няма дезинформация и в България, защото социалните мрежи много добре работят за това. Именно точно поради тази причина предлагаме тази комисия, но пак казвам, времето днес изтече, не стана ясно дали ще се приеме, по-скоро не. Ще видим за напред, да. Предстоят още заседания на парламента. От кого обаче ще търсите подкрепа? Защото очевидно по някакви предложения или я получавате, или не я получавате. От кого ще я търсите? Кои са вашите, много е клиширано да се каже, но естествени партньори? Ами вижте, естествените ни партньори са хората, които мислят като нас в полето на сблъсъка между здравия разум и партийната пропаганда. Ето, на нас не се случи в рамките буквално само на няколко часа да срещнем подкрепа от страна на опозицията по отношение на нашата идея да се въведе диференцирана ставка. Страна на опозицията за ГЕРБ, говорите. ГЕРБ, да. За това те подкрепиха нашата позиция да се въведе диференцирана ставка от 9%. ДДС за храните от малката потребителска кошница, основните хранителни стоки и лекарствата. Това не беше прието. След час и половина получихме подкрепа пък от представители на Има такъв народ, най-вече доцент Чорбанов или професор, вече не знам, по отношение на комисията, която сега току-що с вас коментираме. Тоест, в определени моменти нещата, които ние казваме, може да намерят подкрепа и от едната, и от другата страна. В парламента не би следвало да има партийни идеи, би следвало да има добри и лоши идеи. Смятаме, че нашите идеи са добри, смятаме, че те са в интерес на българските граждани, в интерес на българската икономика и на българския бюджет и на българските публични финанси, да. Ако щете. В този случай би следвало да получим подкрепа. Ако не я получим, това е вече не защото ние не сме аргументирали добре нашите предложения, а просто защото действа старата, добре позната логика от времето на ГЕРБ, пък преди това от времето на Тройната коалиция, а преди това пък от времето на управлението на царя и на Доган. Харесвате ли новото управление сега? Не виждам причина да го харесвам, защото не виждам никаква разлика между него и старото управление. Е, включително дори с тези утвърдени парламентарни практики да отхвърлим предложенията на опозицията, защото са на опозицията. Не защото са лоши, защото са на опозицията. Не вярвате ли в идеите им, в залегналото в това 107 страници коалиционно споразумение? Чето го много внимателно, между другото. Лозунгите за това да спрем течовете, да спрем корупцията, да имаме здравеопазване без доплащане, достъпно до всички хора, образование на ниво. За една част от тези неща съм абсолютно съгласен и съм готов да се подпиша. Другият въпрос е обаче, че не виждам конкретни действия. И най-важното нещо, което е, всъщност това правителство в момента представлява до голяма степен продължение и проекция на правителството, което беше на власт от края на април, началото на май тази година. И за този период не видяхме кой знае какви реални действия в тази посока. Напротив, видяхме продължение на стари политики. На първо място ограничителните мерки. Те не просто продължиха старата политика на Борисов, а даже надградиха с зеления сертификат в лоша посока. На следващо място зелената сделка и факта, че България поема в момента едни ангажименти за унищожаване на собствената си въглищна индустрия и на собствената си енергетика. Хората, парадоксално е, тези, които говорят, че искат енергийна независимост, на практика ни обричат на енергийна независимост. А не им ли давате толеранс от тези 100 дни? Еврото, по същия начин. Защо да им дам толеранс от 100 дни при условие, че те вече управляваха повече от 100 дни? Извинявайте, те управляваха 200 дни. Визирате Кирил Петков, Асен Василев, естествено, икономически и финансови. Плюс това, нека да не забравяме, че Асен Василев беше преди това в годините назад във времето министър на економиката в кабинет назначаван от Плевнелиев. Не бива да забравяме, че министър на образованието Денков преди това беше заместник министър на образованието във втория кабинет на Борисов, той беше заместник министър на Кунева. Тоест, говорим за хора, които са неразривно свързани с стария режим. Направо да си говорим за режим. Как е възможно? Тоест, това не са нови лица за вас. Не... А за вас нови ли са? Вие също ги седите и ги познавате. Те не са се появили вчера. Кирил Петков безспорно е ново лице, макар че и той има своята политическа биография като вярвате част ли в демократична им? България. Времето ще покаже. Искам да са почтени. И ще ви кажа защо. Защото България има нужда от почтени политици най-накрая. Най-накрая за Бога. И искам да бъдат такива. Не мога обаче да вярвам или да не вярвам. Вярва се в Бог. Всичко останало се доказва с факти и с дела. До момента не съм забелязал особена разлика по отношение на политиките, провеждани от тях. Силно се надявам да не се хлъзнат и в другата, корумпираната същност на старото управление. Защото това са двата елемента, по които могат да бъдат критикувани. Политиките и корупцията. Те твърдят, че ще се борят с корупцията, но същевременно продължават политиките на предходния кабинет, което някакси създава основания за председател. Кое визирате в контекста на корупцията като продължаване на политика такава? Не, аз говоря за политика по отношение на политики, защото ето коментирахме за еврото. Ние
Останахме буквално шокирани, изумени, като разбрахме, че в края на юни, началото на юли, ако не се лъжа, на 2-3 юли беше тази година, когато Асен Василев, все още министър на финансите, подписа план за въвеждане на еврото от 1 януари 2024 година, като в аргументацията си той твърдеше, че продължават политиката на предходния кабинет. По същия начин говорим и за образователната политика. За нас това са много важни неща. А какво лошо има в това да влезем, да приемем еврото и да се свърши това с чакането? България умира. Защо? Защото загубваме и последния си елемент от нашата независимост, финансовата независимост. Ние в момента все още... А сигурността, която ще дойде, дивидентите, които сигурно, могат да дойдат? Какви дивиденти? Извинявайте, какви дивиденти? И каква сигурност? Европейския съюз е институция, наднационална, която в момента има много сериозни проблеми. Искахте ли референдум по този въпрос или искахме, имам грешен спомен? Миналата. Всъщност 2018 година ние събрахме повече от 200 000 подписа тогава. От парламента, мисля. Точно така, вие бяхте едни от тези, които ни отразиха тогава. Да, затова сега ми изниква... Тогава подписите не бяха достатъчни, защото една част от тях не бяха с ЕГН-та, тъй като хората много се преценяха и продължава да се преценява. Затова подписват се, но слагате ЕГН. 221 122 подписа. Искат ли хората в момента според вас наистина референдум за влизането ни в еврозоната? И ще ви кажа защо. В от еврозоната. Какво се страхуват? Ще ви кажа, страхуват се за доходите си, страхуват се за заплатите си, страхуват се за цените и се страхуват за това, че като влязат в магазина, след като се случи това нещо, не дай си Боже, ще има такава инфлация, каквато имаше в съседните държави. Между другото, съседните държави, тя е една, Гърция, която след като въведе еврото, на практика оттам насетне нейните финанси разклатиха до такава степен, че тя все още не успява да излезе от ситуацията, в която се вкара до голяма степен сама. А голямата е криза 2008 не е така. Не е така. Погледнете при Балтийските републики, които въведаха еврото. Също голям процент инфлация. Погледнете Кипър. Също нещо. Малта. Също не нещо. Не са стигали Словакия. До ситуацията на южната ни съседка. Не, чак толкова. Защото там се говореше откровено за фалит на държавата. Да, защото първо, те имат много по-малка задлъжнялост на публичните финанси. Второ, Гърция беше допълнително разклатена от това, че голямата криза 2008-2009 година буквално ги взриви отвътре. И тогава, знаете ли кое беше най-трагичното за гърците? Може би, ако Прибалтийските републики, ако Кипър, ако Малта бяха и те в тая ситуация тогава, ако бяха приели еврото, защото доколкото си спомням, те приеха по-късно, най-вероятно те щяха да имат такива проблеми. Гърците не можаха да се решат проблема, защото те поискаха да излязат от еврозоната. Иска да си върнат драхмата, но се оказа, че няма такъв механизъм. И това е най-зловещото. В Европейския съюз има как да влезеш, има и как да излезеш. Великобритания влезе и излезе. В еврозоната не е така. Там има начин само как да влезеш. Няма механизъм за излизане. Гърците поискаха да си върнат драхмата, буквално не им разрешиха. Кажете ми, ще инициирате ли отново някакъв референдум, подобно на първо място ще се възползваме. Да, на първо място ще се възползваме от всички права, които ни е предоставил нашия избирател, като ни е дал възможността да влезем в парламента. Ще говорим, ще аргументираме, ще убеждаваме нашите, колеги в парламента, за да се опитаме да им обясним, че в крайна сметка това не е добро решение за България. Най-важното нещо обаче, което е, ние имаме принципна позиция, тя е записана в нашите програмни документи и платформите на Възраждане включително. Не може решение, което касае бъдещето на поколения напред, да бъде вземано от правителство, което не е ясно дали ще изкара и 6 месеца. Дори да се изкара целия мандат, 4 години са 4 години, но решенията, които касаят бъдещето на поколения напред, трябва да бъдат вземани, за да могат да бъдат максимално естествено национално допитване. Между другото, в някои от държавите в Европейския съюз точно така стана. Дания с референдум, да кажем, отхвърли въвеждането на еврото. Така че не смятам, че това е нещо, което е лошо. Напротив. Ще проследим стъпките ви в тази посока отново. На финала сме на нашия разговор. Кажете ни какво ви се иска да се случи през 2022 година. На хората, на колегите ви в пленарната зала, на вас самия в личен план, ако щете. На българския народ искам да пожелая да бъде... На всички българи искам да пожелая да са живи и здрави, най-важното, което е. На България, на нашата родина искам да пожелая да бъде най-накрая свободна и независима държава. На нас от Възраждане искам да пожелая сили, за да продължаваме да се борим в борбата, защото наистина е изключително, изтощително, изнорително. Ние сме сами срещу всички. На себе си пожелавам най-важното качество в политиката – търпение. Пожелавам ви го и на вас, да много имате, а ние пък ще видим какви ще свършите депутатите в 47-я парламент до неговия финал. Благодаря ви за това интервю. Благодаря се.